Здравейте всички чуят YouTube, аз съм Кантиер, тук при мен е Fox Gaming България и това е нашия четвърти клип и не знам кой играем в Hypixel. Фейл номер 1. Аз съм доста напред между другото, мога го мина. Чакай бе, нещо почва. Паднах факел. Маля, как ми се доиска да имам воля. Да, тук трябва да правим, тук трябва да сте майстори на бъхлоп. Това е нашия четвърти клип. И Когато мината... Ой, това с конете, да знаеш. Това с конете. Дет не съм го играл скоро. Аре, кога почваме, no? Маля, аз съм най-отпред, нищо не виждам. Аз съм най-отзаде. Да, и дано ви харесат клипа, се абонирате за мен и за него. Линк ще има за неговия канал в описанието. И абре, още им втори. Паднах мазно. Стига бе. Аре, бързо. Как излетя? Да, докато се залетила ти падаш. Да, ето така. Много лагите, ако не трябва да ги фикснат. В смисъл, това е в сервера ми. Това си е само, поне като съм нов мод или нещо такова. Поне аз така се го обясня. Аз тръгнах напред, то ми нали, вече... В някой го финишира, Аз съм без кон вече. Тук се трябва да бие животни за такова. Кое? Тук бие животни за точки, който убие най-много животни печели. Който направи 20 животни, първи най-много килови печели. Аз вече имам 3 точки, една. Аз мога. Ето тук сега с една кила аура като хакерите. Забием мишката сега. Аз колко ям, бе? Аз съм на второ място. Къде изчезнах, бе? Бах. На второ място бабино куколето. Трябва да биеш животни за 11 секунди, за да имаш там горе секунди, защото иначе ако не трепиш нито едно животно до тогава, такова ще вече ще свърши секунди и ще умреш. Точка. Поставя. Аз в топа ли съм? Аз не мога да се видя. Тази игра не е сванах много. Тук пак нещо с коне ще има да бягаме сега. Да, това е третата игра. С коне. Това кон малко ударен ли? И като... Не знам за какво говориш. И като свърши, ще се върнем като започне следващата игра. Добре, бе, бах ти машините. Тук кога дръпнаха толкова нагоре. Ако искаш, говори малко по-силно, човек. Добре. Чакай, тя се заблеях там в топа и... Абе, в топа ли съм, я виж? То си пише на кое място, сега аз никъде не си виждам. Девето отзад съм. 9 от 20 съм аз. Брат, аз никъде не се виждам. Аз също съм 9 от 20, 9 от 20. Аз съм 9 от 20, ти кой си? Аз така на мен ми списа 9 от 20. Аз в топа не се виждам, бат. Човек, какви са с тия хора, бе? Бах, че компютрите демат, как скачат така? Бах, ти завой ти как ги взима, бе? Искам наградата. Те някои са много лесни, бе. Да, и това е Hypixel. Не, това не е. Аз снимах 3 клипа. Това не е Hypixel. Да, объргах се. Рандом минигейм с гости. Това тук сега ще разпространи са. Аз паднах долу, бате, какво правим са? Значи тук ще пусна с един меч една стрела, значи с стрелата имаш, трябва да убиеш бързо някой, за да се възвърнеш, ако не, вече не знам, трябва да си я вземеш обратно. И така и като учат умираш и се детваш горе на спална отиваш. Опа! Взех на един стрелата. А с лъка пак ли ги убивам? Да, с лъка от един изстрел ги цепиш. Опа, ето та! Опа, цицахта. Аз бях за Добре, това беше от нас. Ще върнем следващата игра.